Снимаш ли? Да, снимам вече. Браво е! Малко по-емоционално е. Другия. Ай, пройде ми стоки. Не ме си лишил на мокаш телефона, бе. Това ще го дам в BTV. Ще го кача в BTV репортерите. Браво е! Цецко се отчая вече. Един път нахме вече. Дет скарали най-никой с каралята. Две. Една Мурали вкара. Еми и сега още един вкара. Никой не е вкарал. От войната, бе. Абе, то не би, бе. Аре, войната. Войната, бе. А то не би. Аре, войната. Я слагай войната. Слагай войната. Ама слагай войната, ти ще идиш с войната. Ти войната, аз тия. Снимаш ли? Да. Ей го Влади манекена. Къси гащи. И тениска. Аз не пусти, не, какво е? Ван Перси за топката. И няма гол! Първа! Аз бия сега. Я снимай. Гледай да не го намокаш. Кой не е мока? Снимай. Браво, така, браво! Телефона ще го намока. Внимай да не го изпуснеш. И аз го чужи фан. Дай, бе. Чак, ти искам и аз да бия. Няма биеш. Как няма бия, бе? Чая, дръж го. Чая, снимай го. Твърди се. Напри ангел. Мъче, просто да е. Я ми не прави после една снимка, но само на мен така. Цецко! Я! Браво, Ради! Уци! Фоторепортер, я мри, бе! Не му цели. Айде, Ради! Ти си мокър. Ради! Дано паднеш. Дано вкараш. Дано паднеш. Деба! Аз пия! Деба, мамо, деба! Падни. Гледай да не вкара сега, че ще направя бяла манекенка. Чак сега! Я би като оня каскаш, дето само с една... Да. Ще има. Еми не са стих. Сега... Щом биш градата, значи ще вкарам. Я дай. Ай, бил там, бе. Решаващата дуспа вече е заложена на бялата точка снежна. Момчето се засилва. О, не.